Честно казано, не съм се замислял за сиамските близнаци, ама виж, търчи ми ухото. Кой ти каже? Ако на едната и се мастурбира, а на другата спи, ко правят? Ми зависи къде са свързани, да я знам. Ако са свързани, ако са свързани примерно през ръцете и имат само две ръце, двете общо, едната ще фане ръката на другата и тъй, си едно е чужда, разбираш. Аз той съм си го мечтал да имам сиамска близначка и тя да ми тако. Майко, ще се пресна. Бах ти ако са свързани през главата, не знам. Там вече не отговаря. Те поне са свързани някъде на яко място да могат да се лежат двете, да я знам, бах ти якото. Ти ме... Аз ако гледам такива, направо ще свърша, разбереш. След не знам колко там бери, ракия, коня. Аре, чао и на тебе, и аре и с другата ръка ще ти кажа. Чао и виж, търчи ми ухото пак да подчертая. Знаеш, що ми стърчи, пак ще кажа. Защото като бях малък на 5-6 годишен, спах и тъй, си го подгъвах. Защото беше студена възглавницата тъй. Не знам що, ама е много яко. Пробвай ти и ще имаш си уникален, тъй като мене с едното стърчащо ухо, бах ти якото нещо. Аре, чао!